Трески, човек. Как да снимам иначе? Че аз съм един кроманьонец. I'm това е много някой хипи от 60-те години. Аз не трябва да говоря, нали? Няма смисъл. Правилно. И няма значение. Ама... Ще направя видео. Но сега видиш, аз не много качиш. Той да става. Той се го е правил. Сега се прави. Ето, звук има ли? Има също. Едно, две, проба. Едно, две. Ето, събрание на отрепките. Да, двете отрепки. Поркът си тука. Такова, не? Иди, какво да ходиш? Какво става? Какво да става? Много неща. Тук нещо яко смях. Нали? Ето и мене, да кажете, че ме няма. Да не кажете, че ме няма. Да не кажете, че ме няма. Добре, хайде, стига толкова. Да, си.